Ето го и финалният резултат от Deep с куркума, комплекс и есенциални мастни киселини. Използвала съм 2 чайни чаши с варен нахут или такъв от консерва, 3 супени лъжици сусамов тахан, 2 скилитки чесън или чесън на прах, в зависимост от това кой предпочитате, малко къри на прах, един средно голям джинджифил, който настъргах предварително, преди да блендирам, след което добавих половин лимон. Ако предпочитате, може и повече от половин лимон, една супена лъжица есенциални мастни киселини и 4 капсули куркума комплекс. След като украсих, добавих оризов чипс, може да използвате тортила или е прекрасен за брускети. Да ви е вкусно!